Studio Niko Ivanov. Хайде, на здраве да ви е сладко! Хайде, чашите нагоре! Чувствие да не фенгер се зело. Фалек, извинявам се. Гуха ли не е та гуха? Айде, фалек е се зело. Абе, на ти бандера! А, на то! Айде, простари, има в думата днеска. Какъв е часа? Консуленти, днеска е палецко. И палецко е взели фамилия, ке сме тяло. Поздрав от тиче сали! Yes, baby! Ето,
Ljaki, zapravo Ljaki. Ajde, Zlati Ljaki, Vlatko Ljaki. Ajde se zavaj, bratoske! Hrvatske čalenge! Jedanas! Sali! Sada!
Данчо, за сега мъжката попаля чорбата в сина. Дикле, ще се горадя вела, ударна и страдя ме. Шевенски, бе, ой, браменски. Най-лакши порция това сега ти. Най-скъпата порцията сега, сложил човека. А ще видим от днес нататък, как ще завършим. Сягайте са. Сягайте коланите. Акио Сайбис има думата към диджей Сали. Но диджей Сали сега диджей Шлирка. За солесно тялпи фамилията. Лачулески. Ето е камер диски да лачо. Маги да лачо. Не са? За най-добрата камера. Значи, който да прави той човека. Той човека, да нямаме завест. Да нямаме нищо, да се лъжаваме с хората. Някой пиясна керас, някак се разис. Ето пияс, маха ни зелес, тичал тук е. Няма файна, тичал ми не домаре парен, ни бе ни або. Няма се кера от ти. Yes, baby! И се гипа и бахмата. А къде и се вика на кърва. Ти намали за музика. Я ще долно гласи хари. И се вика Рика Вакерела. Е башновски специално. И днеске Самесовски специално. И браместърта и ринатър. Айде към Мукалецки, Тартори, Стораро. Модерният ли? Мекакески. За шефовите специално. Китар, няма проблеми, който искате. Айде китара. Айде китара. Айде китара. Лачулески, да? Пасти на най-веселата двойка, това са най-веселите хора. Ще специално качова най-паро биктика ли? А пиято ли?
Стари бензиностанция, по руския пазарча. Не продуря локато. Джаде са веско, характе ми след 12. Са! Айде, имам жензи, поръчка. Башовски е специално лески компанията. А Башо, разкъщи ли хани като мама? Води хази, а мъжка на залази. Капова! Так, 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 так
мале, мале, мале. Ади отново. Ты не говори, не говори.
игри на разни нерви. Сейбиката има думата, чакай, ще служава 112. Вижте, че така спомо тела бе. Сега, Сейбиката казва, двамата братята застанат на дансинга, да играят и да се веселят. И Сейбикава Кирила. Айде! Докато не станете, аз кичеци няма да пусна. Ако искате, сложите ма на полицията. Не ма интересува. Айде! Айде, гамукален ги плачо. Специално пак за новата братя на хубава девятка. Може да са наши дни,
güzelim ya. Gömeğini salla canıma da. Parası da var, her şeyi var. Arabası var, var var. Oynasana şimdi güzelim ya. Gömeğini salla canıma da. Parası da var, her şeyi var. Arabası var, var var. Çoktur anam çileleri. Yattım anacım yattım. Canım ağam, moro ağam. Çok da çalıştım, çok kazandım. Dedimi dedim yaptım. Büyük dedimler yaptım. Canım ağam, moro ağam. Yeah.